Използването на мезоконци в естетичната медицина е сравнително нова процедура за подмладяване на кожата. Методът е атравматичен, тъй като се използват изключително тънки игли, с помощта на които конците се имплантират подкожно. Самият конец търпи пълно разграждане в рамките на 160 до 240 дни, като в процеса на разграждане стимулира производството на нов колаген и подобрява кръвообращението. В резултат кожата е стегната и тонизирана. Според индивидуалните нужди на пациента се определя схемата на подреждане на конците, както и вида на самите конци. Това е една мини-инвазивна процедура, подходяща за пациенти между 35 и 60 годишна възраст. Първите 1-2 дни след процедурата обработваната зона е леко отточна, както след всяка подобна процедура е възможна поява на единични хематоми, които се резорбират в рамките на 10 дни. Промяната в структурата на кожата настъпва месец и половина-два след самата процедура, тъй като е необходимо време организма да реагира и да започне производство на нов колаген. Продължителността на ефекта е около година и половина-две, след което процедурата може да бъде повторена.